слагай лъскавото, слагай милишките, герданчетата, медальона от Титаник и Сити. Здравейте, милишки! Аз съм Йордан Петков, създателя на Кич за България и днес ще ви дам 5 съвета как да бъдете кич. Съвет 1. Ако имате няколко герданчета, от Кич ви съветваме да сложите повече от едно. Трябва да има да лъска, да светка, да има джангър в схемата, мила. Ако стоиш и си казваш, леле, това хич не си отива с това, ама пък гледай как ме отваря, излизай, мила, на правилния път си, обличай се и живей живота. Третото и задължително правило от пете Божи заповеди е никога не бъди бейсик. Блузка с дънки е за до магазина, мила, слагай лъскавото, слагай мидишките, герданчетата, медальона от Титаник и си ти. Снимки за Инстаграм пред широколистни дървета, градинки, рай, граси и тем подобни са напълно забранени. Единственото позволено растение е палмата, която задължително трябва да засенчвате и да не изглежда така много-много важна в кадъра. Като цяло да си кича лесно, но най-много усилия трябва да се положат, когато се ходи на дискотека, мила. Като ходиш на дискотека, трябва да могат да те виждат от дюнерите на три преки от дискотеката, затова се постарай и слагай най-скандалното сукманче. И финалният ми съвет, всичко, което е постно като емоция, дрехи, изживявания, cancel. Cancel, мила. Навсякъде, където отидеш, трябва да ти е готино, трябва да имаш настроение, трябва да могат да те видят от километри, да светка, да лъска, да дрънка. И всеки, който те види, да може да си каже, е много си кич, мила. Това бяха моите 5 съвета, директно от създателя на Кич за България, единствения и неповторим. И ако искате да се чувствате кич, да ви е кич, слушайте какво се случва тук, слушайте какво ви говоря и всичко ще бъде наред. Айде, мила,